Сега е време за малко чупки в прическата, като моят. Чудесна е. Какви чупки има в твоята прическа? А! Това, че ми влиза в очите. Я да ви. Качваме се на Хогвартс експрес и отиваме директно в училището за магии и феномени с Демир и Ния. Здравейте! Че здравей! Малико, абе не мога да не спомена честита прическа, Ниче! Ничо, не ти ли прилича на някого? Нещо магично ли имаш предвид, а? Определено не е Мерлин, нито Хари Потър. Залагам на Питър Пан. Ами, бърка се. Точно като втора лунна фаза. Не бе, Ненчо. Това за мен е Русия Зуек. Еми, професионална информация. Да, гледай ги, като две капки бозас. Само се питам, ако беше истинска врачка, нямаш ли да знае предварително, че фризьорът ти няма диплома? Това е положението. После да не се чудиш, че ни усмива, както се казва. Той е за хубав. Аз не се сърдя по никакъв начин. Както знам, че и ти ме го правиш. Именно. Щом не се сърдят, продължаваме с откровенията. Да, скъпи приятели, ние сме си такива. На моменти малко първични, на моменти не знаеш ти да премълчаваме някои неща, на моменти яли, кокоши, крака. Боречи! Така е. Е, ама какво стана сега? Исках да разбера повече за кокошите крака. Как са ги яли, с какво са ги сготвили, мезели са били, основно ли? Е, малинко, ама те нали са ясновидци? Защо не предупредиха, че ще им спре сигнала? Айде, де! А, ето ги, бе. Е, защо не сте подготвени, бе? Защо не знаете, че ще се върнете в ефир? Абе, нищо не знаят тия ясновидци. Да, ще пушиме. Жоро ще ни убие. Може би този Жоро е някакъв всесилен магиосник, който им блокира магическите сили и затова не вижда дори своето бъдеще. Да ходим да пушиме Жоро. 7 минути. Ето сега пък Жоро ги пусна да пушат. Само колешката от малкото прозорче е вярна на магията и остана на поста си, докато не я закриха със сценария. Аз съм разочарован, малинко. Мислех, че това са всемогъщи магиостици, а те май са си обикновени телефонисти. С много чувство за хумор сме, така че сме готови за критика, готови сме за усмиване. Прав си, Ренчо. Днешната магия не е като тази от едно време. Какво стана с доенето на луната? В тази нощ черните магиостници точат от луната, я превръщат на крава и източват млекото. Къде изчезна катерицата, Беатрис? Ритуал за изпълнение на всяко едно желание с помощта на вълшебната катерица Беатрис, която е в астралния свят. И Евелина Лютова вече не лекува никого. Ще пръдна. Готово? Ще пръдна. Добре. Ще пръдна. Чудесно. Днес е тъжен ден за българската магия. С Богом, магио! Но все пак прическата на ние прилича на тази на Зуека. Верно, бе, ей! Абе, сега каквото я си говорим. Абе, Зуек, ти си, бе! Зуек, разкри се! Ленчо! Да? На кого ти прилича? На Мак Ева Веселинова. Ще ти се обада да ми предскажеш бъдещето, Мак! Не дей, защото тарифата ми е 5 лева. Моля! Да. За теб 5,60 без ДДС. Прекалява. Толкова се говори по телефона, звъни на нашия спортен свят, ще ти излезе по-ефтино. Ако ще ми излезе по-ефтино. Само на центрофуга не го докарва. Ще го докара сега. Я грима да дойде малко. Ало, Мак Марселино ли е? Какво правиш, бе, модел? Ах, си, да кажеш, тая година до кога ще водим ние? Обърни ми внимание.